винарската изба на Христо Ковачев се залага на българското, но има и доза западноевропейски привкус с редки сортове грозде, но расли на българска земя. Намира се до извора на река Осъм край Троян. Избата е само на 2 години, но въпреки икономическите трудности през този период, предприемачът е все така мотивиран да се развива. Произвеждаме бели, розета и червени вина от различни сортове грозде. Залагаме на изключително непопулярни сортове, които се раждат на българската земя, за да покажем, че има едно сортово разнообразие и едни хубави гроздя, от които се произвеждат великолепни и вкусни бели, розета и червени вина. Съдовата вместимост на избата е около 60-70 тона готово вино. Използваме най-модерна технология за производство на бели и на розета. Произвеждаме ги с студ. Ферментацията протича при ниска температура в продължение на по-дълго време. По този начин извличаме всички ароматни съединения, които дадената природа е дала на особения тероар и на дадения сорт грозде. Технологията залага на пълното извличане на всички ароматни компоненти от гроздето. Това са модерните технологии за производство на бели и на розета. След като се отдели сока на самоток, вече той ферментира при 14-16 градуса. По този начин става извличането на всички уния аромати, които природата е дала за дадения сорт грозде. Аз купувам грозди от цяла България и търся точно такива сортове, които са интересни на публиката и не са много известни. От белите сортове разполагаме с Колумбар, с Симеон, с Вилне, с Громансен. От розетата имам розе от Гренаш, от Каладок. От червените имаме Пети Вердо, имаме Карменер, имаме Сира, имаме Каберне Фран, Санджовезе. Винарят има критика към бранша и смята, че някои слабости във винопроизводството у нас пречат на популяризирането му в международен план. За да станат българските вина известни, както френските, италианските, чилийските, трябва да спре производството на вино без грозде. Все още част от производителите си позволяват да правят дребни шмекери, което разваля имиджа на българското вино. Ние се опитваме да създадем едно хубаво, приятно вино, вино за душата. В Европа не съм изнасял все още, защото избата е от 2 години, но по принцип българското вино няма добро име. А тук има толкова хубаво грозде, което заслужава да бъде показано. Държавата много лесно може да сложи критерии за вино и то да се прави от грозде. Виното, което се казва вино, да се прави от грозде. Винопроизводителят смята, че пазара у нас не е труден, а ограниченията заради коронакризата са допълнителна пречка за винарския бизнес. Пазара е труден, защото след пандемията безпаричието на хората никак не е малко. И виното е нещо, което е хубаво за душата, но то се слага на масата след като сложиш нещо за ядене. Все по-трудно се намират квалифицирани хора, все по-трудно се намират хора за работа. Това е навсякъде. Това го има всеки един бранш, има го и в този бранш. Според Христо, механизираното прибиране на грозде се отразява зле на вкуса на виното. Механизираното прибиране не е проблем. Въпросът е, че за да създадеш хубавия вкус, трябва да спазиш тази технология. А технологията е прибиране на ръка, след това транспортиране, охлаждане на гроздето. Ако това грозде се бере с комбайн, то не може да бъде добре охладено и всичките ония неща, които ви говоря за улавянето на добрия вкус, не могат да се случат. Добрият вкус, на който залага винарят, е комбинация от българския теруар, който отключва големия потенциал на виното у нас.